представяне, а по-късно ще ги видим в елегантните костюми на агресия. Моля да заповяда при мен госпожата Стефи Петкова, защото тя най-компетентно ще ви запознае с хотелски комплекс Чирите. Добър вечер на всички, на тук присъстващите. Това е сестра ми Мария Петкова. Заедно сме собственици на комплекс Чирите. Може да прочетете много за нас. В момента наблягаме на рекламата. Единственото, което бих казала от сърце е да ни опитате. Заповядайте, с удоволствие ще ви обслужим и много ще се радвам да ви видим там. Насладете се на вечерта. Здраве! Благодаря да ви, госпожица Петкови. Моля ви да останете още малко при мен, защото ще раздадем заедно подаръците на късметлиите от нашата томбола. Така, може да изтеглите листче. Разпъркай ги! Първото изтеглено име е на Силвия Кръстева. Силвия Кръстева. Тя получавате романтична вечеря за двама при нас. Заповядайте. Честито. Георги Георгиев. Господин Георги Георгиев е следващия печелищ от нашата томбола. Заповядайте при нас. Вие получавате подарък от агресия или с поръчка. Следващото печелившо име. Доктор Пламен Дойков. Отново получавате риза по поръчка от моята агресия. Честито! Ваня Стрингова. Госпожа Ваня Стрингова. Заповядайте при нас, току-що изтеглихме вашето име. Романтични вечери при нас. Още две награди. Таня Пескова. Мамче, той подарък за тази. Риза поръчка. Последната награда от хотелски комплекс Чирите. Мария Петкова. Чудесно. На печелившите честито. Нашите манекени вече са готови за втора.